Доброто спорите за Деня новини по света е у нас. 816 са новите случаи с коронавирус през последното денонощие у нас. При направени 2716 PCR теста, това означава, че 30% от изследваните са заразени. 5247 са в болница, а 293 са в тежко състояние. 570 са се излекували, 39 са починали. Активните случаи в страната са вече над 66700. Най-много случаи има в София, отново 193, в Бургас 81 и Кюстендил и Варна са 64. Здравната каса удължава служебно протоколите за терапия на хронично болните пациенти, както и протоколите за скъпоструващо лечение, частично или изцяло заплащано от касата. Пациентите трябва да вземат лекарствата си от същата аптека, от която са го правили преди. Ако данните и терапията трябва да бъдат променени, е необходимо обаче да посетят личния си лекар. Целта е да бъде облекчен достъпът до лекарствена терапия на хората с хронични заболявания и осигуряване на свободен коридор за медицинска консултативна помощ за пациентите с остри състояния по време на въведената извънредна епидемична обстановка. В Смолен учениците се връщат в училище от днес. Това става с решение на областния оперативен щаб. Въпреки увеличената заболеваемост в областта, преценката на щаба е за присъствено обучение. Към момента болните и учениците под карантина са около 3%, учителите 5%, което е под средното за страната. Директорите на училищата обаче могат да вземат решение за преминаване на дистанционно обучение в зависимост от броя на заболелите учители и ученици. Над 54 милиона и 300 хиляди са заразените с COVID-19 по света. Това сочат последните данни на университета Джонс Хопкинс. В много европейски държави вече се говори за трета пандемична вълна. Отнес Португалия въвежда вечерен час в опит да спре разпространението на заразата. Германия ще оцени действащите мерки и ще преценява дали да въвежда по-строги ограничения. Испания също ще ревизира антиковид плана си. Във Великобритания започва поредното мащабно изпитание на нова ваксина срещу коронавирусната инфекция, а премиерът Борис Джонсън се е самоизолирал заради контакт с COVID позитивен. Изследване на Института за ракови заболявания в Милано показва, че е възможно новият коронавирус да е циркулирал в Италия още през лятото на 2019 година. Отвъд океана за по-малко от седмица броят на новозаболелите в САЩ се увеличил с над 1 милион. Там носителите на вируса са най-много по света, над 11 милиона. Новият президент на Молдова е Майя Санду, лидерът на проевропейската партия на действието и солидарността, печели с 56,2% при обработени 100% от протоколите. За действащия държавен глава Игор Додон са гласували 43,7%. Санду благодари на молдовците за подкрепата и за честните избори и добави, че сред приоритетите и като президент ще бъде обединяването на обществото и възстановяването на икономиката на страната. Загубилият вота Игор Додон прикани към спокойствие. Протести в Молдова няма да има. Загубата на президентския вот не означава пълна загуба на власт. Възможно е привържениците му да запазят мнозинство в парламента, коментират анализатори. И към нещо любопитно, успешен старт на космическия кораб Crew Dragon на SpaceX. След неуспешен първи опит, апарата с 4 астронавти на борда излетя към Международната космическа станция. НАСА предаваше старта на живо. 6-месечната си мисия започнаха американците Майкъл Хопкинс, Виктор Гловър и Шанън Уокър и японецът Суичи Ногучи. Той е първият човек, изведен в космоса от Crew Dragon, който не е гражданин на САЩ. Очаква се утре кораба да пристигне на Международната космическа станция. Преди половин година Вашингтон възобнови пътуванията със собствени совалки, след като 9 години разчиташе на руските апарати.
И за финал поглед към някои ограничения по пътищата на страната. Движението по автомагистрала Тракия от 275 до 290 км в посока Бургас е в една лента и извършва се ремонт в активната лента. И отново на автомагистрала Тракия от 287 до 284 км в посока София движението е само в изпреварващата лента поради ремонт на надлез над река Тунджа, а там ограничението на скоростта е до 70 км в час. Още проверена и актуална информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Добро утро, Павлета, мразовито утро. А какви ще бъдат температурите през деня? Добро утро. Да, освен че имаме и отрицателни температури тази сутрин, отново искам да обърна внимание и че на места, главно в Дунавската равнина и в източните райони, има и намалена видимост заради мъгла. А за следобедните температури, сега в прогнозата.